Човек, аз съм моля, тук днес с мене гръм майяма играе и не снимаме Агарио. Почваме. Ама на компютър само да кажа. Не е като преди, нали бе. Мълнята съм аз. Ей! Остава мълнята. Сега ще ти много. Гледайте какво става, хора. Ме изявайте само. Само да кажа, ще играем към 6 часа ще играем, знаете ли с кой? С Funny Bunny BG и Арай Мелек. Заедно ще играем. Само да кажа, може и да се преместим в друг YouTube канал, защото YouTube искат да прекратят партньорството. Защото ни пращат постоянно хакове само. Телефонна чопка, бейбе. Я да видим. Не. Настройки. Хора, гледайте какво става само, бе, гледайте, бе. Вижте какъв съм бърз, не е бавно, нали? Хич не е бавно, както е на телефон. Даже се движа светлинна скорост. Какво направих, бе? Защо? Фак! Гръм? Може да дойдеш да снимаш. И с Гръм може заедно да играем сървър на Агарио. Добре ли се вижда Гръм? Гордо. Лей. Ставам все по-дебело и ме ядоха. Покер! Това... Аз знам кой е покер фейс. Едно момиче от 6-ти клас. Фак! Що го ната ме изяде? Аз на телефона на Гръм ми скинна луната. Аз съм много готин, нали бе, хора? Виж такъв съм дебелак вече. И тук много по-бързо се пълне, отколкото на телефона, нали? Оня да си се спасява. Вече може да направим поредици на Агарио. Защото... Интересно ли ти е на тебе, Гръм? Да. Лъжиш ли ме, Гръм? Не. Добре. Лъжиш? Не лъжа. Какъв е този тигър? С другите бълки. Аз съм знака. Не с мене Харито. Виж как са се залепили тия двете. Се едно са гади. Няма ги нападам. Ще ги оставя да се целуват. Но само този път.
помагайте! О, фак! Хора, видяхте ли как се изложих? Хора, може да поиграем в сървър на Агарио. Чакай само да кажа гръм кога да почваме. 3, 2, 1, почваме. Ще се търсиме. Като видя гръм къде пише, няма те ям, чули? Аз съм едно малко зелено. Аз съм такова, като луна прилича. Оки. Ти да си видяла един гигантски банан? Не. Това банан стана още по-гигантски. Мен щяха да ме вземат. Наса! Еле, изядохме. Ще държиш ли да снимаш сега? Аз почнах пак. То ще го изям, хора. Ето па седмиците го изядоха. Всички сякаш ме гонят само мен, нали? Германия ме хвана. Германия ме хвана. Why? Why? Motherfucker! Sorry. Sorry, please. Що казвам sorry, моля ме? Това знака проче ли пише? Хора, видях знака! Вие... Къде беше? Знака проц някъде видях. Гаг! Хора, това мисля да е всичко от този клип. Спираме го. Чао!